Тиква за Питър е 16-та книжка от поредицата приказки за зайчето Питър, написана от Биатрикс Потър. Наближава Хелоин и за това зайчетата решиха да навестят господин Зайо, за да изберат тикви за Хелоин. Това е прекрасен повод да си устроят тиквено парти в хралупата и всички да си хапнат до насита. В гората е страшно и хралупата е единственото сигурно място за зайците, поне за през нощта. Тиква за Питър от поредицата приказки за зайчето Питър е топла история за горския свят на тези мили и пухкави животинки – зайчетата.